А сега отиваме на ревюто на Жени Живкова, озаглавено минималистичен шик. Какви са тенденциите за есента и зимата и кой хванахме зад сцената? Вижте! Това, което е интересно според мен в тази колекция, е, че има възможност да се комбинират различни материи и различни десени в една дреха. Например, карирано сако може да се комбинира с блуза, която е бродирана, и пола, която е дантелена, но всичките те са в един и същи цвят и могат да се комбинират помежду си. Така, това е така нареченото кордоне и това е любимата ми игра с материите. Карето ли е новата тенденция? Да, по-различно е карето, защото е много ярко, лилаво, с жълто, с цикламено в него. Така има настроение, мисля, в голяма част от облеклата и това е началото, нали, на колекцията. Какво е усещането да носиш дрехите на Жени Живкова? Дефилираш не за първа година. Точно. И усещането е невероятно. Тази година имах възможност да представя есенна-зимната колекция и съм изключително радостна, тъй като знаете, че аз дълго време бях само на топло и сега ми е много любопитно какви са тенденциите тук през есента и през зимата. Покажи ни с какви туалети ще дефилираш тази вечер. С прекрасни цветове, лилаво, тъмно-синьо, черно. Това са моите любими цветове, между другото. Черно и бяло като комбинация. Ето тази прекрасна туника. И в какви цветове обичаш да се обличаш предимно? Черно! Защо черно? Толкова си красива! Много обичам и затова може би тази колекция е една от моите любими, защото съчетава много черно, черно и бяло. Ето тук не е само черно, има и друг акцент. Сега, докато си на това ревю, обаче кой гледа децата? Дарко. Перфектен татко. Дарко и моята майка. Как се държи Жени, когато сте на кастинг, когато преценява дали сте подходящи за нейното ревю? Ние на кастинг на Жени не ходим за ревютата, защото тя познава всяка една от нас. И това е, че тя знае във всяка една колекция кой модел ще представи най-добре даденото облекло. Колко пъти си дефилирала на нейно ревю до сега? Не знам, но са доста и ще дефилирам докато ме кани с огромно удоволствие. Каква е жената, която се облича с дрехите на Жени Живкова? Амбициозни жени, работещи жени, които желаят да изглеждат добре. Как ги избирате моделите, които да дефилират с вашите дрехи? Избирам първо, разбира се, момичетата да бъдат красиви, да бъдат високи, не прекалено слаби. Непрекалено слаби, да. Това сякаш е тенденция в последните години, наистина и в световен мащаб. Вече дизайнерите не залагат на прекалено клющави модели, а на една идея по-женствени жени. Защо според вас? Може би сте права, може би е така в световен мащаб, защото в крайна сметка тези облекла се носят след това от обикновени нормални хора. Не всички изглеждат като моделите и за това предполагам, че като цяло тенденцията на подбор на манекените, да не са прекалено слаби, да не говорим, нали, че може би тези момичета, които искат да бъдат прекалено слаби, понякога имат проблеми със здравето. С красивите кадри от ревюто на Жени Живкова се разделяме, но вие не пропускайте да ни гледате и другата събота точно в 11. А до тогава можете да последвате страницата ни във Facebook и не забравяйте да гласувате за любимия си видеоклип в музикалната ни класация ТОП 5. Хубава събота от нас! Чао!